Днес ще реагираме на видео, което беше направено за мен. Как този BG ютубър направи немислимото. Качено е преди една седмица, вече има 3000 гледани и да, това е нещо като документално видео за мен. Как съм започнал от нулата и съм достигнал вече тези 140 000 абоната, които имаме в главният канал съответно. Естествено мога да се абонирате за този канал, за да достигнем и тук 150 000 абоната, така че абонирайте се за канала, за да ме подкрепите и пръснете палеца нагоре на това видео. Twizzler MC е направил това видео, има 1200 абоната, може да се абонирате и за неговият канал. И да, това ще реагираме на видеото, което той е направил за мен, така че нека да видим за какво става на въпрос, нека да започваме. Това момче стигна мечтата, която следва от години, въпреки всичките лишения и неуспехи. През 2020 година той е малък контент креатор с 200-300 абонати. Окей, нека да оценим едита. Едита е добър. Едита е добър, между другото. Чуда си дали да не си намеря аз някакъв едитър за някои видеа, естествено не за всички, така че ако някой мисли, че е достатъчно добър едитър и иска да се пробва естествено с заплащане, да бъде едитър в канала, може да ми пише лично по Instagram да видиме качествата му какви са, дали може да... Както той казва, всеки човек може да си промени живота за винаги, само и единствено за 5 години. Да, абсолютно правилно. 2020 година 300 абоната, 2025-та 142к просто, да. Това е просто... Да, за 5 години, даже няма и 5 години, човек, не са и пълни 5 години, защото аз имах 300 абоната някъде, да знам, вече към края. Но да, наистина, ако се стегнете хора и започнете да правите нещо, не само за YouTube, за всяко нещо важи за 5 години, даже няма и 5 години, както даже разбрахме, даже нямаше и 4 години, когато направихме над 100 000 абоната и да си променим живота наистина за винаги, защото вау, това са наистина живото променящи числа. Ти мога да го превърнеш това нещо в работа ти, да не се налага да правиш нищо друго, да си снимаш видеа, да си оцеляваш това нещо, както аз в случая правя. И се справям доста успешно с това, така че наистина за 5 години, даже бих казал за 3 години, даже 3 години ме брат. 3 години, ти ако всеки ден го правиш това нещо, ако по цял ден мислиш за това, както аз съм мислял, когато съм от 200 абоната, как ще стримам тази вечер, как ще, какво си видиш, ще кача, какво ще правя, за друго не съм мислял, освен за YouTube и за футбол. Той в момента, като замисля за друго, не мисля. И реално виждаме резултатите. Ти като си отдаден на нещо, като искаш да го правиш, правиш го, брат. Да, хората са ме спъвали, казвали са ми, нали, че няма да стане, няма да се получи, трябва да занимаваш, бат, той YouTube, какво си мислиш, че ще направиш. Дори вече като съм имал някакви по-сериозни абонати, така че това не трябва да ви спира, просто правете това, което искате, без значение кой какво ви казва. Без значение кой наистина какво ви казва. Това е абсолютно много добре го е показал пича тука. 300 абоната, 2020, 2025, 142к. Това е просто уникално. Единствено за 5 години. Откакто е започнал да качва YouTube съдържание, до може би към 10-12 клас, неговите родители не му дават и една стотинка и се налага да обработва видеята си на телефон, който не е бил особено впечатляващ и е струвал 300 лева. Но когато става на 18 години, т.е. пълнолетие, се изнася и мести от техните и със свои пари и също успехите му носят слава, си взима първата кола. Ютубър, който следва своята мечта и не се отказва. И за това има над 140 000 абонати в YouTube. Сега, нека ви споделя как той успя да ги достигне. Истината е, че през 2024 година, когато беше около 70 000, може и по-малко. Започнахме годината с 65 000 абоната. Миналата година, януари месец, 65 000 абоната, тази година януари месец 140к. Това си е... Да, малко в момента сме се позабавили с абонатите, но хора, просто има нещо друго, което се случва в момента. Просто вече си ударих 100 000 абоната, не ми е чак толкова голяма цел да трупам абонати, да естествено не отказвам да ги трупам, но в момента съм се фокусирал върху нещо доста по-сериозно. Главната цел вече да стигна 100 000 абонати, ние не само че стигнахме 100 000 абонати, стигнахме 140 000 абонати. Ако преценя, наистина мога да дадя 200 000 абоната до края на годината, но въпросът е в момента какви са приоритети. Дали си искаме да ги удариме или искаме да направим нещо друго, което съвсем скоро се надявам, че го видите, което няма изключително много работа, вече от над половин година се занимавам с това нещо. Не мога да кажа какво е, но надявам се поне преди лятото
юни-юли месец, преди юни-юли месец да може да го започнем това нещо, защото наистина е много голямо, много ще ви изкефи, брутално е, толкова огромни неща, които дори не може да си представите в момента, че могат да се случат в България, но наистина дано просто да се случат по-бързо, защото естествено хубавите неща се чака. За хубавите неща се чака, явно ще трябва още търпение, видям и аз и вие, но наистина ударихме 100 касела и в момента просто съдта не е това. Реално аз мога да си ги правя, нали, ако искам човек мога да ги направя, да. 200к, без проблеми до края на годината мога да ги добутаме, но в момента просто приоритетът е друг. Естествено, шопа да не вземе да ги ударим тия 200к, реално ако се напъна, ще ги ударим. Така че все пак нека да отбележим растеж от миналата година, 65к, както показва. Тук 70к, но 70к вече бяха вече като избухаха някъде. Така че, вау, това наистина е шокиращо, брат. Наистина ли миналата година по това време, вече не по това време, но малко преди една година, съм имал 65 000 абоната? Сериозно ли? Сериозно ли съм имал 65 000 абоната? Вау. Това е нереално, човек. Толкова много. Над 75 000 абоната сме направили с 2024 година, между другото. Над 75 000 абоната, хора. Това е малко. Нереално. Brawl Stars беше мега нашумяла. Да, сега вече умря. Може да видите неговото видео по тази тема. И той реши да снима. Тоест, възползва се от тренда и това му носи слава и абонати. Венеслав Тончев. Интересното е, че на 20 години аз създадох тренда. Имах някакъв спор наскоро, кой или какво си. Човек, буквално никой не снимаше на Brawl Stars в България. Никой не снимаше, получавах много коментари. Си кабаля, брат, мисля, какво го имаш, ще снимаме. Какво? Хората пишат супер много коментари. Дай да я видим тази Brawl Stars. Преди сме снимали на нея, хората запознати с тази игра. Имаме видеа с понад 100 000 гледания преди. Нали, това избухване, което стана 2021, се пърскахме да снимаме на Brawl Stars 2021, 2022. 2023 тотално не зарязахме и 2024 просто качих едно видео, то експлодира и просто почнах да си качвам. И това създаде тренда в България за Brawl Stars за 2024 година. Защото наскоро е някакъв спор, нали? Еди кой си го е създал, еди какво си човек, Brawl Stars е достатъчно голяма игра, достатъчно богата история има, че да има различни трендове. Мисъл, тя ако умре за 10 години и след 11 години се върне, не е тренд ли? И тренда го е създал човек, който е снимал преди 15 години на тази игра, така ли? Някакви пълни глупости лате. Така че наистина абсолютно смело мога да го заявя. Естествено, вие ако имате някакво друго мнение в коментарите можете да кажете, но аз буквално го почнах това с Brawl Stars и тя наистина се зриви. И беше наистина уникална година. Аз съм безкрайно благодарен на Brawl Stars за това, което направихме през 2024, но това е също едно много хубаво нещо, което трябва да научите. И то е, че хубавите неща идват и минават бързо. Гадните неща, просто безкрайни наистина. Хубавите неща идват тук, тренда, една година штрак мрак мина за мина. И Brawl Stars се умря. И в момента няма някаква игра, която е толкова важна. Аз съм си доволен естествено с FIFA Mobile за момента, но естествено сравнение с Brawl Stars това е нищо. Буквално я правях на бата по 50к, каквото и да кача, просто да напиша Brawl Stars заглавието, 50к гледания. Така че, да, наистина бързо си отминават хубавите неща. Мина за мина тази година, това беше сигурно най-бързо миналата година през живота ми 2024. Кога ударихме 100к, кога вече 140к, кога вече почти година е минала от как сме ударили 100к, аз не мога повярвам, това е абсурдно колко бързо минава време, така че наслаждавайте се на момента, това ще ви кажа. Години. Е най-известен в мрежата с канала, мисъл, който има над 20 години, брат. Тончев, на 20 на години. 20 години, брат. Ти обут ли си? Аз днес съм дърт. На 20 години. Това е абсурдно, бе, човек. Мисля, буквално COVID-а ми скипна 4 години от живота. 2020 до сега, от COVID-а времето минава не 2 пъти по-бързо, не 3 пъти, 5 пъти по-бързо минава времето. Мисля, дори в Даско, да 11-12 клас, като бях вече по-миналата година, мисля, човек, времето минаваше супер бързо в самото Даско, аз преди спомням, като бях и по-малък, колко бавно минаваше, човек. Ти гледаш часовника, часа е един и погледаш го след 20 минути и гледаш, той се върна назад 12:30. Някой такова, то времето се връща назад, то не минава напред. Мисля, часа супер бавно преминава, аз отиваш трак, мрак минава, часа минава, деня. И е така, бата си мина времето. COVID-а не знам какво направи, хора, не знам какво направи то COVID, но времето почна да минава супер бързо.
Според мен това е заради социалните мрежи, но това е изцяло отделна тема, която няма просто да коментирам в това видео. Нека да видим. Просто че от 16 на 20 скочихме изведнъж. Реално аз като бях на 16 ударихме 3000 абоната на рождения ми ден на 16. 3000 абоната, това е шокиращо. Така че това е просто много показно и че и вие може да ги направите тези неща, защото окей, аз съм бил на 16, вие па можете на 14 да го направите. 3000 абоната, абсолютно толкова елементарно. Аз в момента ако си направя, в момента ако някой ми каже направи чалендж, искам да имаш 3000 абоната, аз ще ги направя за една седмица, човек. Без да си рекламирам по абсолютно никакъв начин акаунта и така нататък. И да се показвам, че съм аз. 3000 абоната за една седмица, ако пожелая да го направя. Без абсолютно никакви проблеми. В смисъл, толкова лесно се правят, много хора ми изглежда много сложно. На мен 1000 абоната ми изглежда супер трудни, но когато му фанеш цаката, когато занимаваш много време с нещо, просто ставаш про с това нещо. И най-известен в мрежата с канала, който има над 100 000 абоната. Но има и друг. Тук има нещо интересно. И то е, че той има и минали канали, както ви казвам. И това, което намерих, е канала му Vanco Gaming, който е с над 16 000 абоната. И това се води за вторият му канал. Да, 16 каса, което не е малко, но... бате, ние преспокойно този канал мога да го добутаме, дори до края на тази година мога да го добутаме до 50 000 абоната. Абсолютно преспокойно може да направим, за какво да не се напъна. Бате, какво правим? Ето, браво! Благодаря на братленцето. Благодаря на Twizzler. Сега ме мотивира да се стегна. Аз съм се стегнал между този канал последно време и качваме бая видеа, както виждате хора, направо сме пръскаме от FC Mobile и се почне да събират някакви не лоши гледания, в смисъл не лоши гледания се събират тия видеа, така че ако се стегна, шопат какви 20к абоната. 20к абоната, ако продължаваме по същия начин и даже ако спирам, почвам, ние сте почти ударили 17к съба, хора, абонирайте се. Що път да не се напъна да удариме 50к съба? Що пък не? Аре, да се пробваме ли хора? 50к съба в този канал. Що не? Нали ще е тази година обаче, не знам. Наистина просто питам се да ги малко да ги нагласиш, просто не мога да ви кажа цялата картинка, тъй като наистина доста съм ангажиран в последно време за нещо наистина огромно, което никога не съм правил такова нещо аз в моя канал. Това ще е най-голямото нещо, което някога съм правил. Естествено говорим за главния канал, но мисля, че ако се стегна, ако се напъна на 100% от себе си, 50к в този канал, 200к в главния и ако мога да започнем по рейд, това е много, много оптимистично. Почти невъзможно, защото не знам просто ли ще успея. Времето наистина е много ограничено, много бързо минава времето, хора, в смисъл. Аз станах преди малко, вече е 5 следобед, вау. Какво нещо стана въпрос, не е така штрак и вече е тъмно. Това е добре. 50к мисля, че са съвсем реалистични за втори канал. Що не? Аре, бат, да видим какво мога да направим по темата. Там е горе-долу активен понякога. Последно време е доста активен. И днес ще направим нещо невиждано и дочувано в България. Нека той да продължи и да ви разкаже малко за първите видеа, които Ванко е качил. Кала, ти си. Калата сега да. Здравейте от мен, аз съм Калата и Преско ме представи малко по-горе. Много се радвам, че ще участвам тук в това документално видео за Ванко. Първо видео във вторият канал на Ванеслав във Vanco Gaming е Super Magical Chest в Clash Royale и е качен... В каналът на BG Pro по-точно. Защото сега се казва Vanco Gaming, но не знам колко от вас знаят, че този канал, който гледате в момента, се казва преди BG Pro. Видео във вторият канал на Ванеслав във Vanco Gaming е Super Magical Chest в Clash Royale и е качено на 11 март 2017 година. То му изкарва 6098 гледания, което за първо видео не е чак толкова зле, но разбира се, преди да избухне канала му е било с по-малко гледания. Да, точно това искам да кажа, тук ще го каза Калата. Едно, че това видео са естествено, като съм качил Super Magical Chest, Clash в момента може да има 6000 гледания, обаче това от хора, които си казали, вау, брат, я да му видим първото видео. Нали, тогава имало 10 гледания, така че да, доста по-малко гледания. Имало 11 март, не знаеш, че съм качил тогава. Знам, че първото видео в главния ми канал е качено на 1 април, by the way. Скоро ще е някаква годишнина, ще аз, когато съм почнал 2019, 6 години от първото ми видео в главния канал. 6 години ли бе, човек? 6 години, това звучи прекалено много. 6 години, вау! Откакто аз съм си качил първото видео в главния канал. Не знам, това е много време. За 6 години 142к. Добре. Не е зле бих казва. Но да, съвсем скоро ще е тази годишнина, така че 6 години, брат, наистина скандално.
Нека да се завърнем на главният канал, където неговото първо видео там е пакнах 2 икони. Качено е на 1 април 2019 година и му е генерирал 14 966 гледания. В момента на екраните си виждате част от неговите най-известни видеа, които са направили десетки хиляди гледания и са донесли слава на Ванко сред феновете на игрите. Стигаме и до най-популярното му видео, а именно играх с най-добрите българи на Brawl Stars. С най-популярно видео, с такова, мисъл, малко е, защото никога не съм очаквал, че това видео ще стане най-популярното. Никога не съм очаквал, че това видео ще стане най-популярното. Абсурдно, че това в момента ми е най-популярното видео. Това дори не е най-доброто ми видео, човече. Просто Brawl Stars тогава гърмеше и викам сега и снимах първия в България. И интересен факт за това видео е, че го снимахме 2 пъти. Снимахме 1 час с Андър, снимахме 1 час и после тогава да снимахме, даже не беше и втория в България. Пичата Блес, който го виждаме също на момента, не участваше в първото видео и накрая се оказа, като го погледна, се оказа, че няма звук. И ние 1 час сме снимали, беше някъде към 12 вечерта, човек. И аз трябваше да го задържа отново Андър, да го снимаме още един път това видео и ето, че си заслужава. Ето, че си заслужава, направо не може да си върнете колко зле се почувствах, като радах, че изобщо няма звук видеото и отпада и каквото сме снимали, а това беше ставало много добре, но снимахме го втори път, дойде Блест и стана едно от най-популярните видеа, даже най-популярното ми видео в момента, но те се въртат, човек, те се въртат. Помня времената, в които правя се на бияча, беше най-популярното ми видео, но не, помня времената, в които това видео беше първото ми видео с 100 000 гледания и за много дълго време си беше единственото ми видео с 100 000 гледания и беше и най-популярното ми видео доста дълго време, но от сега както се Brawl Stars се завърна, вече даже видеа с по 200 000 гледания, хора, 200 000 гледания, това е абсурдно много. Андър 17. Добре е да играе с доста добри и точно това прави той, като във видеото, което е дълго 55 минути. И там те играят и ни демонстрират страхотни умения, което естествено носи много гледания. Та, видеото прави 216 000 гледания и е качено на 6 април 2024 година, което е доста добре. Заключението е следното. Ванко е малко по-различен ютубър, защото през 2024 година е достигнал нереални цифри и то просто с геймплей, което е нереално трудно, повярвайте ми. Наистина. Просто да започнеш канал и то през 2024 той да стане популярен и да ти донесе слава и абонати, наистина е тотално нереално. Тоест... Да, виждате, много хора казват, нали, брат, невъзможно е, 2024 вече къв YouTube ще започваш, минало времето, 2019 вече времето започваш, глупости бе, човек, глупости бе. Абе, глупости, почвате сега, няма по-добър момент от сега. Най-добрият момент, който някой е снимали, беше вчера. Не някой, но най-добрият момент беше вчера. Пропуснахте вчера, нали? Значи най-добрият момент вече е днес, точно в този момент. Спрете да отлагате, почнете. Не говоря за YouTube, а за това, което искате да правите. Знам, че всеки от вас много добре знае какво иска и какво си мечтае. Просто започнете тази мечта, защото може по-раземе да стане, бе. Ето, аз съм започнал и съм в момента, като погледна по статистика, топ 200 хора с най-много абонати в България, като ако изключим някакви канали, които просто са цъкнали от България, аз снимат реално на английски или някакъв друг език, някакви руски канали имаше даже, може да съм в топ 100. И ето тази мечта се е сбъднала, но това не е станало и така, събудил съм се един ден, бам! Не бе, човек, има една 800 видеа в канала, имаме в този канал сумата и видеа на този канал, първо съм се провалил в този канал, после, ето че и този канал дори го доразвивам. Аз ако знаех, че втория ми канал един ден ще има почти 20 касава, което не е чак толкова много в момента, особено наистина ми се вижда като чак толкова много, според мен наистина мога да го дигнем до 50к на този канал. Но пак за втори канал, дето да, дори съм си дал толкова зор за този канал никога. Аз ако си дам, представете си какво ще стане. Но все пак, 16к пак е доста. Пак си е доста. 16 000 човека, можете да си представите колко е. Това е да напълним стадиона на Левски до дупка. 16к. Това е уникално просто, така че наистина благодаря, които са се абонирали за канала и като цяло и за който канал и подкрепят по какъвто и да е начин. Почнеш канал и то през 2024 той да стане популярен и да ти донесе слава и абонати, наистина е тотално нереално. Тоест, респект към това момче и му пожелаваме от името на целия екип на Twizzler MC много здраве и успехи в YouTube, а и не само. Ако си Ванко и сега гледаш това видео,
Ти благодарим за това, че си ни като показано за това, как никога не трябва да се отказваме. Абсолютно И как прав. да преследваме мечтите си винаги и да не ги оставяме, колкото и нереални в даден момент да са ни те. Ако искаш естествено, можеш да драснеш едно коментарче. Написал съм искаш. коментар. А вие, благодаря, че останахте до края. Ще съм ви безкрайно благодарен, ако лайк... Но да, наистина ева за видеото, постарай се момчетата, направи се, уейта е добър, ейта наистина е добър, евата за което. Очевидно едитинга в България се развива, тъй като аз някой казва, намери си едитър, баба, човек, къде да си намеря едитър? Къде? Къде да ги намеря? Кой? Не знам, аз не знам. Аз се сещам за един човек. И кой да потърся към, кой да се обърна, нали? Това е... Мисъл, хубаво, че се развива едитинга в България, елата на момчетата за видеото, елата наистина благодаря за хубавите думи, за пожеланията накрая. Пожелавам и аз на тях успех и наистина, както казаха те, трябва да си преследваме мечтите и да ги гоним. И да не се отказваме колкото и нереални изглеждат, защото наистина хора, моята ситуация била доста тежка, бих казал. Много тежко училище, заплащаме, че ще ме изгонят от даскало, с тройки лате завършваме едва на ръба. Нашите ми се карат, наказват ме, както казаха в YouTube, не са ми дали една стотинка. След 10-ти клас, буквално някъде там, те до тогава няма не са ми дали. От тогава до сега. Но поне получих някаква помощ с техниката. Окей, не съм получал някакви пари за закуски и такива работи, но поне за техниката, затова мога да съм благодарен, че съм го получил. Като подаръци за рождени дни и така нататък. Така че дори окей, мога да съм изпълнен, но и на тях съм благодарен, че все пак са допринесли с нещо и са помогнали. Но наистина ситуация била много по-тегава, аз вярвам, че вие сте в по-добра ситуация. Не ви се карат, може би толкова много, не знам, примерно. Давам пример. Конкретно за това. Но имате по-добра техника от мен, както казах в видеото момчета. Телефон за 300 лева, абсолютно е така. Телефон за 300 лева едитвах, достигнахме от 25 000 абоната само с телефон, дори не съм имал комп, от който да снимаме така с фейскам. Снимах с един iPad, бат, не стар iPad, който дори вече не е бачка. И наистина беше много тегаво, но има ли желание, има и начин. Стига с оправданията, стига с глупостите. Това е, просто започнете. В момента няма по-добър момент в историята на човечеството, по-лесен момент да било то дори да изкарвате пари. Сега някой може да изкара, че иска да изкара пари. Аз никога не се смисля за пари от YouTube, човек. Винаги съм гледал един ден, нали, примерно да има абонати, да имам хората да се кефат на видеята, да гледат. Това са ни били целите. 100k абоната, направихме го. Парите си идват с това нещо. Кинтите си идват с това. Не трябва според мен целта да ви е кинтите. Според мен трябва да ви правите готини видеа, да се забавлявате и ще станат нещата. Но няма по-лесен, дори сега като говорим за финансовата гледна точка, няма по-лесен начин от в момента, във времената, в които живеем, някой вика: брат, не родил съм се в грешно време. В какво грешно време си се родил, бе, човек? Преди 200 години иска да се беше родил. Като има войни, като бръкнеш извадиш, откраднеш 200 грама пръст от съседа и те екзекутират. Страшни времена, браво, в много грешни времена си се родил. Тук може да си правиш каквото си искаш, човек. Някаква жена, не искам да коментирам тази тема с котките, дори няма да коментирам, който знае. Какви неща се толерират и се случват. Естествено това вече хората като реагират няма да се допуснат това нещо, естествено. Браво на хората, че се надигат за важните неща. Какви неща се случват в днешно време, няма по-лесно време, най-големият ви враг е едно нещо, което в момента го няма, но е там на дивана, го виждам, и нарича се телефон. Това е най-големият ви враг. Или ще ви бъде инструмент, с който да се справяте и да постигате нереални резултати като тези там, които виждаме на стената, или това ще е най-големият враг, най-големият ви промивач на мозъци. Си промивате мозъка по цял ден с TikTok и с Instagram Reels и с Facebook и с какво ли не, да си пропилявате времето и живота. И това е една от причините да толкова бързо ви минава живота и времето. От 2020 до сега, просто разликата, когато виждаме TikTok. Аз 2020 намерих TikTok. От тогава всичко се е променило. Short form контента, може би конкретно. Attention spam и всичко, наистина, това са много така повече дълбоки теми, така че няма какво да ги коментираме, няма време да ги коментираме сега това видео, така че хора, наистина благодаря, че гледахте това видео. Може да се абонирате за пичовете, наистина много готино видео са направили Калата и Twizzler, наистина ето тук и Калата. Official може да се абонирате за него, да прасне палеца нагоре на това видео, да им пишете някакъв коментар. Наистина Еволата, готино видео са направили, готино се е получило. Еволата наистина трябва да има такива видеа, да просто да се покаже
хубавия пример наистина, защото при аз не пуша, не пия, казвам го това е един добър пример, не се промотират някакви тъпоти, бате, балони, дискотеки, тъпизми, бате. Това е най-нормалното нещо, за съжаление, което се промотира вече в днешно време. Никой не казва, не пушете, не пиете, поне аз съм чуде. Аз никога не съм го правил и няма и да започна да го правя. Това е наистина много важно, така че елата на момчета, живи и здрави и абонирайте се за канала Тим, абонирайте се естествено и за този канал, за да удариме бате 100 милиона брата, абонирайте се хора, така че да хора, това е за това видео, аз бях Венеслав, довиждане и в следващия път.